Здравейте, вие сте с още от деня предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. Държава в изпитание. Ще проработят ли мерките? Говори доктор Даниела Дариткова, председател на парламентарната група на ГЕРБ. И още. Пандемията в математически модели. С прогноза в студиото експертът Петър Велков. Първият ни гост днес е Даниела Дариткова, председател на парламентарната група на ГЕРБ, председател на здравната комисия в парламента. Здравейте! Здравейте! Но и лекар. Да. Затова сега ви питам като лекар. Смятате ли, че мерките, които се взеха, са адекватни и навременни? Аз, ако използвам анонса на вашето предаване, бих перифразирала, че светът е в криза. И в рамките на тази здравна криза всяка страна трябва бързо и динамично да проследява процента заразени, справянето на здравната система с натиска. И смятам в тази връзка, че мерките са абсолютно необходими, належащи, защото наистина лечебните заведения работят в изключително високо оборотен режим. Натоварването над медиците е голямо. Ако искаме да бъдем адекватни в помощта, която оказваме на пациентите, трябва да ограничим по някакъв начин възможността за заразяване. Това е смисълът на мерките, да се ограничи броят на заразените, за да може здравната система да се справя адекватно с тези, които имат нужда от медицинска помощ. Няколко пъти употребих и думата адекватен. Точно това обаче е основната критика към вас, управляващите, че мерките не са адекватни, че не действате адекватно в тази кризисна ситуация. Критикуват ви, че правите кворум на ръба в парламента, а в същото време цялата криза се управлява от премиерския джип, който обещава и раздава едни милиони. Как отговаряте на всичко това? Винаги е много по-лесно да критикуваш, отколкото да предприемаш определени конкретни действия. Да, ние носим цялата отговорност за справянето с кризата. Именно за това бяхме достатъчно отговорни да не предизвикаме парламентарна, правителствена и политическа криза в този сложен момент, защото е необходимо да има правителство, необходимо е да има работещ парламент и ние да отговаряме на предизвикателствата на кризата. Справяме се с кворума в рамките на възможностите на правилника и решенията на Народното събрание, защото Народното събрание също не е пощадено от коронавируса. Ние имаме много колеги, които са под карантина или контактни, или болни. И затова взехме решение поради системния саботаж на колегите от БСП и ДПС да приемем решение, в което те се включват онлайн в заседанието. Това сега работи. Това дава възможност Народното събрание да функционира, да приемем бюджет, да има тези закони, от които се нуждаят в момента системите на държавата, за да може да посрещнат предизвикателствата на кризата. Добре, да видим. Срещу малко над 5 милиарда бюджет на здравната каса, какво може да ни предложи здравната система? Хора, които умират на стълбите, защото не са прияти в болница, или такива, които се върнат и умират от дома си. Лекари, които изнемогват. Кинези-терапевти, имаше дори такъв случай, които се грижат за болни от коронавирус. Няма апаратура. Хората правят дарения. Това нека ли ни предлага срещу 5 да милиарда описваме системата? Точно тази апокалиптична картина, която е компилация от, разбира се, нещастно представени случаи. В същото време здравната система днес е излекувала най-голям брой пациенти с коронавирус. Здравната система днес се справя с предизвикателството за това да се грижи интензивно за над 400 пациента, да лекува в стационарите огромен брой пациенти. Аз смятам, че трябва наистина да бъдат анализирани случаите, които се Тоест, ви казвате, че това проблеми. Са единични случаи. Това ли казвате на тези хора, време, които са загубили близък? Не, аз на тези заради хора не неуредици мога в системата. Да, моля ви, нека да не, отново да не анонсираме само тези случаи, в които наистина поради едни или други обстоятелства има трагично стечение на събитията. Аз изказвам съболезнованията на всички, които са загубили свои близки. Вие знаете, че за съжаление COVID-19 не подминава никого и няма никакви пристрастия и предпочитания. И в този смисъл много загубиха свои близки. Аз вярвам сега, че тази невяра в българското население ще се обърне. Именно обществото ще се ангажира с това да спазва мерките, за да се предпази
само себе си и здравната система от претоварване. В същото време нека отдадем заслуженото на медиците, които в тези последни месеци неуморно, отговорно, съвестно изпълняват своя дълг и наистина помагат на много хора. Много хора успяха да се справят с заболяването именно благодарение на неуморния труд на колегите медици в различните лечебни заведения на страната. Нека сега да не ги стигматизираме и да не насочваме гнева си към тях, защото наистина те са абсолютно необходими за справяне с кризата в момента. Всеки един такъв случай ще бъде анализиран и смятам, че отговорно ще бъде потърсен. Никого не стигматизираме, опазил ни Бог. Особено в тази ситуация, която разчитаме на нашите лекари, колкото и малко да са те. Но тези проблеми, които сочим и които аз цитирах преди малко, не са ли всъщност примерът за това, че системата ни е болна, нещо за което говорим от години, и че вие 10 години на власт в управлението имахте време да я реформирате тази система. Това не е ли пример, тези черна статистика, която даваме в медиите, не е ли пример за това, че се забави тази реформа и че тези милиарди, които се наливат и милиони в следващия бюджет, така щедър, който вие предлагате, всъщност са пари в една нереформирана система, която се счупи при това предизвикателство? Това, че са пари в нереформирана система. Българската здравна система се финансира в параметри, които са много по-ниски от всички останали европейски системи. Факт е, че от България изтичат лекари, медицински сестри и други медицински специалисти поради това, че тук заплащането наистина е недостатъчно. В този смисъл парите в здравната система трябва да се увеличават винаги. Да, някои реформи бяха забавени. Да, сега се изтъкват някои от проблемите на здравната система, които, за съжаление, във времето поради политизиране или поради други несъвършенства на управлението на системата, не бяха взети навременни решения. Но сега не е момента наистина да търсим виновници или пък да правим анализ на ситуацията. Анализират се всички случаи, които са свързани с някакъв неблагоприятен изход, но големият анализ и това как трябва да се развива системата в бъдеще ще се случи след преодоляване на кризата. Да, защото сега много скоро ще започнем да питаме точно за това, за изводите, които вече си правят. Категорично трябва да се направят изводи от това, което видяхме като готовност на здравната ни система, при условие, че ние сме страната с най-голям процент легла на глава от населението, болнични легла. Няма кой да ги обслужва. В същото време се оказа, че не това е важното, а важното е наистина достатъчното лекари, които имаме, да могат да бъдат ангажирани с това и да бъдат равномерно разпределени на територията на страната. Добре, защото това наистина е един от големите в момента критики и политически, а и на икономисти, не само на опонентите ви в пленарната зала, че сте прекалено щедри. Защото правите предизборен бюджет, а не мислите за реални политики и промени. Ние правим бюджет, който има за цел да преодолее кризата. Кризата, която важи за всички. По случайно стечение на обстоятелствата, следващата година трябва да има избори. При всички условия обаче, за да може да преодолеем кризата, ние трябва да дадем финансова стабилност най-напред на здравната система, после на социалната система, стабилност на системата на МВР, стабилност на бизнеса. Те и МВР са недоволни, нали виждате? Аз смятам, че пълно удовлетворение не може да се постигне никога, дори и тогава, когато се раздава такъв щедър бюджет. Само че ние трябва да бъдем достатъчно балансирани в търсенето на решения, така че да може наистина да постигнем бюджет от една страна, който се определя като щедър, от друга страна ние да запазим най-ниски нива на задлъжнялост и на дефицит, нещо, което е факт и се отчита от всички европейски наши партньори. Само че очакваме да бъдете и добри законотворци. А да видим обаче какви са примерите дори от последните седмици. Какво имам предвид? Днес неуредици с текстовете с двойната неустойка при бързите кредити. Прокарвате текстове през втори и трети закони, за да се получават високи бонуси от главните секретари. Направихте го през предложението, е през закона за ЖП транспорта. Вето след вето на президента. За какво говорим? За правна слабост или просто много бързате, защото идват избори и край на мандата? Не, винаги е точна интерпретацията, която се прави на някои от законодателните промени. Ще започна с това, че по закона за публичните предприятия се предвижда участниците в бордове, които са представители на министерствата и на други административни структури, вече да получават възнаграждение. До сега това беше изключено и смятам, че това е проблем, лоша практика, стана проблем. Защото това са високо квалифицирани служители. Те носят отговорност за участието си в ръководството и управленските органи на големите публични предприятия. В този смисъл те трябва да бъдат заплатени за дейността си, защото ще го приемете, иначе имаше наистина проблем с това да имаме
достатъчно квалифицирани хора, които да управляват предприятията. Законът за публичните предприятия подлежи да бъде отново евентуално коригиран във връзка с това, че наистина има проблем с приложението на някои от текстовете, но той е свързан с влизането ни в ИРМ зоната. От друга страна, искам да подчертая, че наистина поради необходимостта да се направят някои бързи промени, се допуска включване между първо и второ четене на текстове, които наистина трябва да преминат бърза законодателна реакция. Но в същото време виждате, че ние сме достатъчно гъвкави и тогава, когато отчетем, че има непропорционалност на някои от текстовете и когато нашите партньори не ни подкрепят в някои решения, текстовете се коригират. Така е. Обаче от Венецианската комисия дори ви направиха много остри критики по повод предложенията ви за нова конституция и Велико народно събрание. И много бързо вчера изненадващо пък го минахте между гледанията на бюджета. Какво наложи това бързане? Ние сами потърсихме мнението на Венецианската комисия. Да, и те ви разкритикуваха. В рамките на нашето предложение за нов обществен договор, за свикване на Велико народно събрание, който е обвързан съгласно действащата конституция с предлагане на проект за решение. Ние направихме нарочна комисия, която представи проекта на Венецианската комисия. Ние имахме даже и онлайн събеседване по повод текстовете от предложената конституция, от някои от намеренията за промяна. Тя ни даде и своето писмено становище, след като го получихме, след като не получихме подкрепа от нашите останали представители, от останалите парламентарни сили, ние решихме, че трябва да се премине към гласуване на проекта за решение, който не събра вчера 160 гласа, т.е. в рамките на този парламент не се взе решение за свикване на Велико народно събрание. Ама това не били удобно? Всъщност, нали, това не беше ли просто някакъв политически трик за тупане на топката? Никакъв случай. Така или иначе, ние имаме парламентарно мнозинство. Ние нямахме нужда от този политически трик. Ние търсихме отговор на искането на обществото, искането на много от непарламентарно представените политически сили за това да има промяна в действащата конституция. Факт е, че преди време имаше референдум, който даже също с някои от въпросите си прискаше промяна в някои от текстовете на конституцията. В този смисъл ние искахме да отговорим на очакванията на обществото, но вероятно на този етап такава възможност няма да се реализира. На финала на разговора сме, нека да попитам така. Лятото помним, че премиерът ни обеща рестарт на държавата и оставка. Отлагат ли се? Оставката беше предвидена тогава, когато се вземе решение за свикване на Велико народно събрание. Тогава, когато с 160 гласа се подкрепи проекта за свикване на Велико народно събрание за изготвяне на нова конституция. Това означаваше рестарт на държавата. В случая ние имаме провал на това намерение, така че продължаваме да управляваме в рамките на парламентарният вод, който сме получили и в рамките на мандата, който имаме. Даниела Дариткова, председател на парламентарната група на ГЕРБ. Благодаря ви за този разговор. Ето как продължаваме. Пандемията в математически модели. С прогноза в студиото експертът Петър Велков. В студиото вече е Петър Велков, учител по математика и образователен експерт. Здравейте! Здравейте! Искахте незабавен локдаун. Ето, получихте строги мерки. Те ще спрат ли хода на вируса обаче? Какво казва математиката? За съжаление, няма как да бъдем сигурни на 100%. Със сигурност ще има силен ефект, но колко ще бъде той, ще покаже времето и зависи дали наистина тези мерки ще бъдат спазвани. Защото това е другото ключово. Защото може би въпросът не е само колко строги са мерките, дали се спазват. Да, защото в този момент и в България това е един от големите проблеми, че не се спазват мерките и няма контрол от страна на държавата. Защото тук, примерно, имаме оставени събирания до 15 души при новите мерки, които ще влизат, които, нали, относително как ще се контролира това, до какво ще доведе. Виждаме, че и в момента има партиите, които се организират, тайни партиите, нали, информация за такива ситуации. Тоест, ако ние продължим да не спазваме мерките, да се събираме в големи групи, шансът да намалим рязко случаите намалява. Нали. Ще имаме голям ефект от това, че образователната система е в дистанционна форма, от това, че са затворени заведенията, ресторантите, от това, че са ограничени други мероприятия, но зависи какъв ще е процентът, с който ще намалят случаите. Доколкото вчера казаха от Националния оперативен щаб, техните
очакване са между 30 и 50%, което за мен лично ще е недостатъчно, ако се случи, ние да отворим всичко в 21 декември. Сега за всичко 21 декември, нали, да доживем, както се казва, да видим и все пак моделите, с които вие боравите, могат ли да ни дадат, ако приемем, че наистина тези мерки всички ги спазваме? С много условности станаха нещата, но все пак, може ли да предположим, че след 3 седмици този връх, този пик ще бъде пречупен? И че след това ще започне да пада кривата? Със сигурност ще пречупим след... Значи това, което ще се случи, първо през следващите, вече още 7 до 10 дни, ще намалеят случаите, защото ще видим първо частичен ефект от половинчатите мерки до този момент, които бяха взети преди това. Част от тях бяха и 40, над 40% от образователната система беше в дистанционна форма за 2 седмици. Отделно хората промениха поведението си. Ключово тук е поведението на хората, не е поведението на вируса. Вируса е ясен. Важно е каква е реакцията на държавата, какво е поведението на хората. Доста хора се сблъскаха с вируса, което доведе до тяхното промяна на поведението. Така че тук до 7-10 дни ще имаме някаква стабилизиране на случаите и тръгване надолу. Но след това трябва да отнеме от между 14 и 20 дни, за да видим ефект и при хоспитализациите и вече при смъртните случаи. След 21 ден вече може да видим по-драстично спадане на случаите. Но сигурно ще има пречупване. Ще има пречупване. Въпросът е обаче дали и смъртността ще слезе до по-ниски граници. Със сигурност ще слезе, ще намалее, но зависи през това. Това, което се случи следващите дни, ще има не просто няма да намалеят хоспитализациите, ще нараснат. Специализациите ще продължат да нарастват в близките дни, защото те са ретроспективни. Те са 10 дни назад, поне. Отнема, за да стигне един случай от неговото заболяване до това да се нуждаят от хоспитализация, също и критичните случаи, а пък смъртните са с 21 дни ретроспективно назад. Тоест сега гледаме ситуацията, която е на заболелите около преди 20 дни, т.е. в началото на месеца. Вашите математически модели уловиха ли причините, защо се оказахме начело по смъртност изведнъж? А сме на средно място по заразяемост. Заразяемост ние не тестваме, за да можем да знаем реалните стойности на заразяемост в обществото. Особено с появата на антигенните тестове. Данните тотално се изкривиха. Ние не можем да правим точни анализи на заразяемост. Да, смъртност, това ми беше следващия въпрос. Познахме на 100%. До този момент нищо не ни е изненадало. Хората, които занимаваме с данни, няма почти грешна прогноза, която да не се е случила на този етап, с много малки отклонения. Казахме, че ще стигнем 100 случая смъртни, казахме, че ще ги задържим, че ще стигнем 150, както сме сега, и ще гоним 200 случая. Дори Петър Марков, нали, водещ български епидемиолог, прогнозира, че може да стигнем и 360 случая, това беше преди месец близо. Но вижте, то зависи колко и регистрираме, защото в момента и смъртността, която регистрираме от COVID, не е реалната. Какво имате предвид? Колко е изкривена статистиката? Статистиката към този момент е 1:4. След последните данни на НСИ, които излязоха онзи ден. Тоест в момента имаме близо 1800 надвишена смъртност прямо средната за последните 5 години. Изключително високо число, над 80% увеличение в смъртните случаи. От тях едва 1/4 са регистрираните COVID случаи, официалните. По различни данни, това може би между 30 и 50% поне неоткриваемата смъртност от COVID, нерегистрираната, което е нещо нормално, не че някой крие нещо. Това се случва във всички държави. Просто не се тестват хората, когато умират, няма достъп до медицинска помощ. Съответно, така да го кажем, ако в момента са около 150 случая смъртните, то най-вероятно поне 200 са реалните смъртни случаи от COVID. Другите смъртни случаи, които са част от надвишената тази смъртност, са отново вследствие на COVID неовладяната пандемия, за което предупреждавахме, защото хората нямат достъп до нормална болнична навременна помощ и умират от всякакви заболявания. И това, което, нали, много притеснителното и за да видят хората ситуацията, примерно за вчерашните данни, смъртността от COVID е 2-3 пъти по-високо, отколкото среднодневно почиват хора от инфаркт, от инсулт, това, което, нали, се тиражираше. Да, сега тук, нали, знаете, има зрители, които казват, да, бе, те всички от COVID умират. Те не умират от COVID. Въпросът е, че другите продължават да си умират, за тях дори понякога няма и достъп до медицинска помощ, защото няма, лекарите изнемогват, както виждаме. Така че към тях се добавя смъртност от едно заразно болест, която може да бъде предотвратена. И то в нейния растеж е експоненциален. Това е притеснителното. Изненада ли ви обаче изследванията, които се правят, социологическите проучвания за нагласите на хората спрямо вируса? Огромното съмнение,
в неговото съществуване още от началото на кризата. Над 40% смятат, че това е някакво специално създадено биологично оръжие и така нататък. Изненада ли ви това? Не, не ме изненада. За съжаление, виждаме каква е ситуацията в българското общество. Виждаме, ние имаме над 40% функционална грамотност последните толкова наред години. Нали? Те нещата са свързани. За съжаление, и разнопосочните сигнали, които получава българското население от гледна точка на лекарското съсловие, нали? И това, как се лансират мнения на хора, които не изказват научно аргументирани мнения и позиции, а лични позиции. Това развонява обществото. Това ги кара хората да не вярват във вируса. И вижте, то е нормално човек да вярва в конспирации от гледна точка, че това го успокоява, че нещата не са толкова страшни. Да, но това може би ще рефлектира и върху ваксината, която всички чакаме като някакво чудо. Нали? Ще трябва сигурно те първо да се убеждаваме, че трябва да бъде поставена. За съжаление, аз съм сигурен, че ще рефлектира. Не вярвам повече от 15-20% от българското общество да си сложи ваксината, което е изключително тъжно. Тъжно наистина, защото това е начинът да се справим с вируса. И това е начин, нали, ние негодуваме, че не искаме локдаун, не искаме строги мерки, а всъщност нищо не правим, за да нямаме това. Значи, нито носим маска, нито спазваме елементарни мерки, нито изграждаме от държавата една система, която да проследява, тества и карантинира, нито искаме да сложим ваксина. А това са 6-7 елементарни неща, наистина не изискаш и толкова много, които ще помогнат наистина да живеем нормално с вируса и по-малко щети да има за живота ни и за икономиката. Нещата не са толкова сложни. Да, защото чуваме и сега включително и от госпожа Дариткова, това, че се търси баланса между, как да кажа, образно, между хляба и здравето. Не? Доколко е възможен обаче този баланс? Това е дихотомен, просто няма такъв избор. Това е изкуствено създаден избор. Ако няма здрави хора, няма да има икономика, няма да има кой да изработва брутния вътрешен продукт. А и все повече икономисти се обединяват върху това. Неовладяната пандемия причинява повече вреди върху икономиката, отколкото един дори строг локдаун за кратък период. Това ли е пикът на втората вълна или тепърва ще дойде? Те първа е възможно следващите 5 до 7 дни да имаме. Със сигурност това не е пикът на смъртните случаи. Със сигурност това не е пикът на хоспитализациите. Пикът на откритите, казахме, че той зависи доколко ще успеем да направим повече тест, за да хванем наистина истинската заразаемост в обществото. След вече 7 до 10 дни ще е фактически пик, който ще почне да спада. А трета вълна, защото и за това вече се чуват гласове? Третата вълна, аз просто бих казал, че зависи отново от нас, като граждани, като държава. Защото... И от ваксината, може би? Ваксината, да, но ваксината няма да дойде скоро. Ваксината първо няма да дойде скоро, така че няма как вчера, да разчитаме. Вчера се говореше, че може да дойде края на годината в Европа, сега за България не е трудно, ясно. Трудно, да, в България и в какви количества, разбира се, първо приоритетно за рисковите групи тя ще бъде, така че не може да разчитаме на ваксината съвсем толкова скоро, но много скоро ще има, да, в близките, нали, половин година най-вероятно ще имаме достъп до нея. Но зависи наистина от държавата и от нас като хора, не зависи от вируса. Нали, вируса е един, да. Но нашето поведение, те модели, които изготвяме, са стохастични. Те зависят от поведението на хората. Сега, вие сте и преподавател, и образователен експерт. В тази ситуация едновременно качествено и безопасно образование възможно ли е? Вижте, в тази ситуация трябва да направим, в което е най-оптималното в случая. Ние не можем да се заблуждаваме, че... По-малкото зло ли избираме? Ами разбира се, смисъл няма как... И кое е по-малкото зло? По-малкото зло е да имаме здрави учители и здрави деца и роднини, така че да продължим да може да възобновим образователната система и всяко нещо, което е навредено в тази ситуация. Защото виждаме, заболеваността сред учителите е огромна. Процента смъртност... Леталитета, откритите случаи към смъртните, вече е над 3% при учителите. Това е ужасяващо число. Умират млади колеги. Мой млад колега на 33 години почина и остави младо дете. Много хора загубихме, не само ваши колеги от абсолютно. Тази професия, за съжаление. И това са хора, които, както и лекарите, те се изграждат с години и ние се нуждаем от тях, за да възобновим образованието в случая. Ако нямаме учители, няма да имаме образование в каквато и да е форма. Дистанционна, присъствена, с маски, без маски. Финално изречение едно. Ами, нека се обединим като общество. Стига сме се разединявали, защото от нас, наистина, като общество и от държавата, зависи да се справим и да продължим и да възобновим държавата след тежката криза, която ни очаква. Петър Велков, учител по математика и образователен експерт, благодаря ви. Така се разделяме. До утре веднага след новините в 18.